Здравейте, добре дошли в канала ми. Ако попадате тук за първи път, аз съм Михайла. Ако вече сте се абонирали, добре дошли отново. Днешното видео ще бъде на тема продукти разочарования, неща, които не бих си купила отново, тъй като резултатът изобщо не беше удовлетворяващ за мен. Днешното видео не е с цел хейт, а по-скоро изразявам мнение, тъй като една част от продуктите, които си купих, бяха, защото имаше доста позитивни отзиви за тях в интернет. Резултатът, както казах, при мен не беше удовлетворяващ и реших да го споделя с вас. Първият продукт е една спирала, която стана голям хит в TikTok. Ако имате акаунт, няма как да не сте попадали на видео с нея. Спиралата е ето тази на марката Essence. Ефектът на тази спирала е да придаде изкуствен вид на миглите ви. Наистина спиралата удължава миглите. Това, което обаче на мен не ми харесва, е, че прекалено много сплесква и сплъстява миглите и ефектът не е с едно имате изкуствени мигли, а е ужасен. На мен лично изобщо не ми харесва. Сега ще ви покажа и четката на самата спирала. Четката изглежда така. Другото нещо, което изобщо не ми допадна, е, че спиралата прекалено много се размазва. След първи или втория час вече се е размазала под очите и отгоре под веждите. И затова не я препоръчвам. Вторият продукт е един фондютен, който ми беше препоръчан от дерматолог. Фондютенът е на Виши и е много подходящ за хора с проблемна кожа, хора с акне или с остатъчни белези от акне и други несъвършенства. Ето това е фондютена. Фондютенът наистина е с много високо покритие, вероятно и съставът му е подходящ за акнеична кожа. Това, което обаче на мен не ми харесва, е, че самия фондютен стои като маска върху лицето. Сега най-вероятно ще кажете, всички фондютени, които са високо покривни, стоят така. Не, аз съм тествала други фондютени, които са били с висока покривност и ефектът не е на маска. При този фондютен, освен че ефектът е като маска, също така се насъбира, може би след втория, третия част, прекалено много в лицето, на места се изтрива, на други се събира в кожата и стои много грозно. Не знам дали проблемът е моята мазна кожа или самият фондютен е такъв, нямам представа, но опитах се да му дам шанс. Тествах го с различна основа, с различен хидратиращ крем преди това. Ефектът винаги е един и същ и просто се отказах и спрях да го използвам. Изобщо не съм доволна от него. Наистина е покривен. От тази гледна точка си върши много добре работата, но за издръжливостта и за това, че не стои изобщо естествено, аз му давам 0 точки. Не бих го използвала отново, не бих си го купила отново, не беше супер бюджетен продукт, така че за мен този фондютен е не. Преминавам към един продукт на Maybelline. В едно от предните ми видеа с любими другерийни продукти ви споделих, че Maybelline е марка, която аз харесвам, използвам и много харесвам фондютена им и пудрата. Тествала съм и техни много спирали, които са ми допадали, но този продукт съм много разочарована, а именно ето тази очна линия. Като позитив за продукта бих казала, че след като очната линия се нанесе върху клепача на очите, тя не се размазва и е много пигментирана, но това, което не ми допада е, че може би след второто, третото, четвъртото използване самият писец в горната му част изсъхна. Опитах се да държа очната линия надолу, така че самия продукт да се стича и да не изсъхва долната част и самия писец, но нямаше много добър ефект. Опитах се също така преди да нанеса очната линия върху очите, да нанеса върху ръката или някъде така, че да я разпиша. Но въпреки това се затруднявам изключително много, когато я нанасям и губя адски много време, докато се справя с нея. Не бих си я купила отново. Самия писец е твърд. Това е нещо, което ми харесва. Аз обичам да не е прекалено мек, така че да мога по-лесно да боравя с нея.
но не бих си я купила отново със сигурност. Последните два продукта ги нямам при себе си и ще се опитам да оставя снимки на екрана, така че да може да видите за кой конкретен продукт говоря. Първият продукт е шампуанът за боядисана коса на Moroccan Oil. В, може би, първото ми видео, в което ви споделям как възстанових косата си, ви споделих, че голяма роля изиграха продуктите на Moroccan Oil от хидратиращата им серия. Аз лично съм много доволна, ползвам ги от години и силно вярвам, че те бяха една от основните причини да успея наистина да хидратирам и да възстановя косата си. Може би първата или втората изхабена опаковка от хидратиращия им шампуан, реших да пробвам този, който е от серията им за боядисана коса. Моята коса тогава беше руса и си казах, че най-вероятно продуктът ще е добър, след като останах толкова доволна от хидратиращата им серия. Изобщо не бях доволна от продукта. Първо, че косата ми беше доста суха по краища. Да, вярно е, че продуктът не беше за хидратиране на косата, беше за боядиса на коса. Въпреки това не очаквах, че косата ми ще остане толкова суха по дължината. И освен това, че косата ми по дължините оставаше доста суха, в самите корени косата изглеждаше така се, но не е мита. Изглеждаше мръсна и мазна. Пробвах няколко пъти да отмивам продукта по различен начин, да съм сигурна, че съм го отмила много добре от косата, но въпреки това косата ми изглеждаше с едно изобщо не е къпана. Най-вероятно продуктът е бил прекалено силен за моята коса, затова я го дадох на майка ми да го тества, тъй като тя се боядисва също и да сподели мнение. Но въпреки това не бих си го закупила отново, не е изобщо бюджетен продукт, така че този продукт със сигурност е не за мен. И последният продукт, който отново нямам при себе си, тъй като изхвърлих, е ето тази пудра. За нея имаше много позитивни отзиви в интернет и в TikTok и в YouTube. Също съм попадала на видеа, в които момичета са много доволни от нея. Аз обаче изобщо не можах да се сработя с тази пудра. Всеки път, когато се опитвах да я нанеса, тя буквално ми разваляше целия грим. Не съм взимала прекалено много от пудрата, но въпреки това някакси се не взаимодействаше добре с фондютена и се спластяваше и ефектът беше ужасен. Пудрата се води, че е по-лека, няма представа защо се получи това. Може би отново проблемът е моята кожа, нямам представа, но е нещо, което също не бих си купила отново. Това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е било интересно и най-вече полезно. Ще се радвам да ми напишете в коментарите дали сте тествали някои от продуктите и какво е вашето мнение за тях. А също така и ще се радвам да ми оставите алтернативи на тези продукти, които да тествам. Много ви благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, можете да го харесате и ако все още не сте се абонирали за канала ми, ще се радвам да го направите.